Това е историята на една международна любов. Запознали се по интернет. След месец той дошъл в България, а след още малко време зарязал слънчева Италия и направо си пренесъл багажа тук. Странното или по-скоро необичайното в този случай е, че и тя, и той са на 65 години. Представяме ви българката Вера, италянецът Франко и разказ за тяхната любов. Франко, sono arrivati, дойдоха гостите. Чао, io sono Ирена. Едно кафе да направим, ако желаете. Добре. Тая история вашата показва, че за любовта няма възраст и няма граници. И граници няма. Наистина е така. Ние се запознахме септември месец. След един месец разговори по интернет, гледане по камерата, опознаване един друг. Ние решихме да се видим най-накрая в София за една седмица и той пристигна веднага. Настанихме се в един хотел. След една седмица вече разбрахме, че евентуално може да опитаме да живеем заедно. Чакай малко сега. Това първият човек, с който се запозна в този сайт ли е? Или... Не, аз имах много приятели, тъй като дъщеря ми живее в Виченца и оттам понаучих малко италиански. Нещо ми беше дошло на ум, че може да стане евентуално, ако излезе такава възможност, но нищо сериозно не съм мислила. И в един момент, когато се появи той, ми предложи наистина да заживеем заедно, аз вече се замислих. И така направихме първата среща. Какво ти хареса в него от начало, когато започнахте да си говорите? Ами в него най-много ми хареса, че беше много точен човек. Ние си определяхме срещи, той абсолютно точен беше и всичко, което след това, когато се видяхме, което ми беше казал, всичко беше точно така, както ми беше казал. Той е човек много весел, много обича да се шегува. И въобще с него лесно се живее. Първият ти брак какъв беше? Добър ли беше? Не. 12 години имах брак. 2 деца имам от този брак. 2 момичета, обаче бракът ми не беше въобще успешен. И аз се разделих с първия си мъж и дълго време бях сама. Нямах намерение. И сега подарък от съдбата? И сега, да. На стари години... Има ли възраст за любовта, според теб? Не. Влюбен, можеш ли сега на тази възраст да се влюбиш така, както си се влюбила на 20? Еми, не е по същия начин. Значи човек, когато е млад, може да се влюби, как да кажа, да се влюби без да мисли. Сега вече оценяваш нещата от друга гледна точка, съвсем по друг начин приемаш нещата, малко по-зряло. И по-като възрастен човек, по-друга, но все пак човек може да обича. Аз обичам моя съпруг. Да, да правим където, че ние го зарязахме там, Франко, да седи самичък. Когато започна да си говориш с Вера, изобщо имаш ли наум, че би могъл да се ожениш за българка и да дойдеш да живееш в България? Когато реших да потърся някоя жена, с която да живея, избрах да търся именно в България. Исках човек, който да опозная и с който да мога да живея. Защо точно в България? Бил ли си преди това в България? Не, никога не съм бил в България. Да започнем с това, че живота в Италия за пенсионерите е много скъп в момента. В интернет започнах да търся връзки в Латинска и Централна Америка. Но после видях, че пътя е много дълъг, билетите са много скъпи и не върви да отивам там, защото е много далеч за мен. За италианския пенсионер тук финансово би трябвало да е много удобно нашата страна. Да, парите, които той получава като пенсия, са много по-добри. Да, разбира се, защото при тях пенсията, например, ако човек получава един италянец 1000 лева, тук е двойно, значи смятайте с 2000 лева как се живее в България. Само заради ниските цени ли дойде да живееш в България или наистина се влюби в Вера?
Аз първо търсих място, където да живея спокойно след 40 години стаж като шофьор. После влезнах в интернет и намерих нея. Любовта не се командва. Когато дойде, дойде. Няма значение на колко години си. 20, 40, 60. Какво ти хареса във Вера? Каква е разликата с италианските жени? Вера е една много твърда и много ревнива жена. Наистина ли си ревнива? В някои отношения да. И когато, например, той седи в компютъра дълго време, той има връзки, нали, той си пише с тая соная, с тия сония, докато аз не съм така, аз съм по-друг тип човек. И понякога се появява такова чувство на ревност. Ти защо сега, какво каза, защо написа прегръщам те, защо така? Как реагира твоята дъщеря, която живее в Италия, на това, че си имаш италианско гадже? Не, никак не реагира, защото и тя си имаше италианско гадже, тя за италянец е мъжена. Малката реагира беше малко ревнива от това положение, защото тя е свикнала повече с мене и повече е живяла с мене. И беше наистина малко ревнива, но след това и тя свикна с него и сега в момента нещата са добре. Добре, то хубаво, дали тук е по-евтино. А тебе не ти ли се живее в Италия? Там не. Просто аз си обичам България, не мога да живея без България. Каквото и да е, и лошо да е, в много по-лошо положение съм била, обаче не мога да. Аз един месец съм ходила на гости при дъщеря ми, едва ми скарвам. И внуча там, и дъщеря ми е там. Обаче нещо се ме тегли да се връщам и чакам момента, когато си дойда в България. Аз си обичам страната и си я защитавам най-ревностно, зъби и ногти си я защитавам.